Уважаеми дами и господа, имам удоволствие отново съм сред вас. Някои от вас се видяхме вероятно по време на предизборната кампания, после отново на правителствено ниво имаше организирана среща, така че нашите срещи се превръщат в периодични и това е абсолютно нормално и с оглед на факта, както беше посочено, че областта на Загора е с висока степен на икономическо развитие и това е хубаво и една от областите, на които се разчита за да продължаваме да вървим напред. Фокусът на днешната среща, разбира се, са продуктите на Българска банка за развитие, като част от подготовката на страната, която предприемаме съвместно с банката, за да може тя наистина да изпълнява своята най-важна роля, да стигне до хората, да се фокусира върху проблемите на българския бизнес и възможностите да му предлага решения с хубави и ориентирани към нуждите на бизнеса финансови продукти, без допълнително да го натоварва в момент, в който бизнеса наистина изживя една криза, т.е. продължава да изживява, но с вече оценките за едно по-ускорено икономическо развитие, това постепенно ще се преодолее, но на практика трудните години, които бяха последните няколко в миналото, не бива точно на прага на икономическия растеж да допуснем да продължаваме да губим предприятия, да губим предприемачи и затова е важно сега да се подаде ръка, да се преодолее това препятствие и оттам вече ръката да бъде подадена и в посока да растем.